Здравейте! Вие сте с предаването Арт Момент, аз съм Кълвен Куманов. И днес на гости ми е за мен аристократа в българската музика. Някой го наричат Франк Синатра, не знам, аз много го харесвам. Представям ви Васил Петров. Здрасти! Здравей. Здрасти! Радвам се, че си ми на гости, благодаря, че ми прие поканата. Удоволствие! Позволи ми да започна малко нестандартно и така да направя една метафора, защото... И аз поустарях вече и те познавам от доста години на сцената. Аз те виждам като едно такова достолепно дърво, което стои покрай тебе. Минават сезони, години, сменят се правителства, какво ли не. Обаче като че ли Васил Петров се стои там величествено. Така го мисля аз. Така ли е и как се постига това? Благодаря за комплимента, въпреки че надявам се, че е искрен, защото той е... Сигурен съм, естествено, че искрен, но най-малко аз мога да говоря за това какво, как минавам през времето или покрай времето, нали, едно от двете, защото времето има привилегията да те моделира по някакъв начин, а пък ако успееш да не се подадеш на всъщност на влиянието на времето, ти се запазваш, нали, не само физически, се запазваш най-вече душевно. Тоест, пък ако носиш в душата си нещо ценно, което трябва да предадеш на хората, на публиката, е още по-добре. Защото пък понякога е хубаво времето да те промени в интерес на доброто, в интерес на твоето добро, респективно и за другите хора. А ти усещаш ли, че си избран? Да, аз се чувствам избран, въпреки че това не касае само мен, това касае всеки един човек. Всеки един човек е предопределен по някакъв начин. Тоест не живота му е определен, ами той е избран от Бога за някаква негова мисия. Нали? Както казва, скоро чух едно изказване, една мисъл на Марк Твен, който казал, че всъщност има две важни неща в живота на човек. Първото е, когато човек се ражда. Момента, в който си се родил, и следващото важно нещо е да разбереш, когато разбереш защо си се родил. Всъщност да разбереш твоята мисия в живота. За какво те е предназначил Господ, дали да дадеш нещо на хората или какво по-точно да дадеш. В каква услуга да бъдеш за обществото. Сам съм, времето е спряло, навън е есен и вали. Китара, пиано, глас. Навлезах в музиката чрез китарата, акустичната китара, нали? Тези банални, на пръв поглед, класически упражнения. Които са основа. Основа, да. Които ми даде тогавашния Кирчо Димитров, преподавателът ми в тази детска музикална школа. След което минах през самодейните групи, през читалищата в Надежда, в тази бившия младежки дом Лилия Карастоянова. Тук започнах да работя силно казано, да свира. Свирих бас, китара, попявах вокали, опитах се да пиша песнички, нещо да композирам. Така в група Орион, една, когато излезаха така доста добри музиканти, те повечето са в чужбина. Огнян Ангелов, Царство на небесни, беше художествен тогава ръководител. И така, след това минах през естрадния отдел на консерваторията, който приключи с моето завършване, вече приключи естрадния отдел, направиха го висше образование, естрадно изкуство, което обявиха 2-0 години и след това влезах в първия випуск на академията и го изкарах 4 годишен, така че образование дал Господ. Night and stars above them shine so bright, the mystery of the fading light.
that shines upon a caravan. А едно птиченце ми каза, че не си искал в началото да се занимаваш с пеене и си мислил повече за китара. Да. Повече ме влечеше свирането на китара и композирането ме влечеше повече. За пеене не се замислих и в интерес на истината кандидатствах с пеене и естрадния дол, защото беше най-лесно. Защото за инструменталния факултет се изискваше повече така, познания. И те приеха с пеене. И ме приеха с пеене. Като, нали, все пак там има една сложна дисциплина, солфеж, която ако не я знаеш, не можеш да влезеш. И аз за около 2 месеца, добре, че беше преподавателката Лили Ненкова, която като ме провери още, като отидах на частни уроци, при една 2 месеца преди изпита, тя ми каза, ми зададе ми един въпрос, за да ми провери нивото на солфежа. Каза, къде са полутоновете в натуралния мажор? И аз се гледам като като теле в железница, както се казва. И тя ми каза, ясно, нищо не знаеш. И почваме от АБ от началото, което беше 2 месеца преди изпита. И изкарах 5 на изпита. След което започнах при Заберски старши. Той ме взе в неговия клас и ми каза, на изпита много интересно си говорили с корепетиторката Малпена Стоева. Каза, бе, това момче, вика, има така музикално е. Ма няма глас. Няма. Вика, дали да го вземем в нашия Бесаме мучо Como si fuera esta noche La última Е, наистина ли си нямал толкова глас, да ти кажа това момче? Аз не го вярвам сякаш. Не, наистина няма глас. Всичко. Гласа ми излезе всъщност, аз може би съм си го носил в себе си, но гласа ми излезе вече от тренировките, от обучението. Ясно. Защото ние работехме най-обикновени упражнения, такива, най-баналните, които са и всъщност и най-пък полезните за развиването, за изваждането на гласа. И след това за развиването на гласа, т.е. да имаш, да се научиш да дишаш правилно, докато пееш, да си разпределяш въздуха правилно на фразите. А бето на професията. Много от песните ти си ги пишеш сам, нали? Ами да, аз съм в различни периоди, значи през професионалния ми живот до сега, понякога ме избива на такива, да ги наречем, по-творчески етапи, когато работя върху авторска музика. Почвам да композирам, да се занимавам с писане на музика. А пък има и друг период, който всъщност работа акцентиран върху пеенето. Тоест, върху интерпретация на песни, които са пяти от други изпълнители, така наречени джаз стандарти и не само джаз поп стандарти, песни установени през времето. Защото пък това е другия момент, когато трябва да дадеш от себе си нещо на една песен и да намери себе си в нея и да я представиш по твоя начин. Да? И това е по-трудно, ти верен, защото една твоя авторска песен, ти как приспееш, тя така остава. После другите да му мислят, ако се утвърди като някакъв вид стандарт, как ще си интерпретират те по своя си начин. Така че това са 2 различни неща, които са така много интересни. И двете имат много интересен подход. A day in the life of a fool. A sad and alone, lonely. Слушал съм доста твои и концерти, и записи. Кой ти прави аранжиментите? Ами различно. Страхотни аранжименти понякога. Мерси. Те винаги, нали, но някога са ми правили такова впечатление и винаги си викам, сега ще го попитам.
поп-музиката. Различно, значи в поп-музиката са едни хора, понякога и аз. Аз също си правя аранжименти за по-малък състав, нали? По-ограничен, нали? В рамките на, на ритмуса, това, което е китара, бас, барабани, кейборд, нещо допълнително, някаква духова свирка, такова духов инструмент, нещо. Но по-мащабните аранжименти, ако говорим за симфонични оркестри, за, за биг бенд. За биг бенд най-вече съм дължен. За биг бенд това са хората, с които съм работил през годините. Румен Тосков, Царство му небесно, той ми правеше всички неща. Той си беше и музикален продуцент на всичките ми албуми. В определен етап от кариерата ми. Заберски, младши, после. I stopped just across from your door, but you never home anymore. So back to my room. Капризен ли си? Да, спрямо. Капризен съм спрямо себе си. Не, спрямо продукта, който създаваш, разбира се. Всичко. Даже до манящина стигам понякога, защото от това, че не се харесвам, не харесвам начина, по който съм изпял някои неща, затова ги пея по много пъти. Което пък после в звукозаписната сесия, после ме затруднява, както и сега съм в процес на записване на албум, нали? Вече го привършваме. И когато запиша няколко тейка, няколко варианта на една и съща песен, аз после почваме да слушаме и да се лутаме, кое да изберем, коя фраза, къде да разместиме фразите, как да направим целостта на парчето, защото, нали, това е един много такъв, как да кажа, не неприятен, ама чекотлив процес да намериш, въпреки че каквото и да избереш, ще стане, нали, това си ти. Дали си го изпял малко фалшиво или малко по-добре или по-зле. Има много нюанси, които трябва да ги някакси да намериш баланса между тях и да го представиш в най-добрия вариант. Въпреки че публиката има решаващо мнение и в един момент то може да е много по-различно, отколкото твоето мнение. Франк Синатра го казва за тая My Way, аз това е песента, която най-много мразя. Обаче... Да. И той е записвал поведнъж, той не се не си играл много дълго. Той влиза в студио, записва един път, изпява един път песта и си излиза. И това е. Няма корекции, няма. Когато излезе, това е. Я ми кажи нещо за албума, който ще излезе сега. За албума ми. Той е много интересен албум, защото може би, така да кажа, това се дължи, може би, на зрелостта, нали, която все пак имам на този етап. Може би ще е най-хубавият албум до този момент, който съм правил. Той е джаз албум, нали? Той е специфичен вече с строго определени граници, изчистен от всякакви вмешателства, предимно пиано и гласе. Нали, Заберски младши свири пиано. Това са много стари песни, повечето от тях, които са писани в периода, който е между, как да го нарека точно, когато се е зараждал джаза и всъщност излизат от повечето се от мюзикали или от филми, филмови, мюзикални или филми, филмови теми, които са си се обособили след това като самостоятелни песни. Нали? Могат да минат и за арии даже, но в никакъв случай не е оперни арии. Нали? Но напомнят и за такива от време на време. Сега въпрос на интерпретация. Аз съм търсил нещо много, много лично в този албум. Тоест, не съм... максимално съм се изолирал от всякакви влияния и съм търсил да намеря нещо съкровено в себе си, нещо, което не съм го показал до този момент. Ако искаш да има успех този албум, трябва да му включиш акордеон. Акордеон може, не пречи. Може и бандонион. Може и бандонион. Да. Аз имам в някои от последните ми записи има и бандонион. Кой свири на бандонион? Аз сега да забравих името на артиста. Трябва да питаме Наков, Руселин Наков, който е композитор на тия песни. Българин. Много хубав бандонион, да.
Здравейте. Сериозно ли? То има само едно момче от Пловдивец. Или някой от София сигурно тук се е научил. Трябва да питам, няма да. Няма ли бандонионисти в България? Трябва да питам, да. Трябва да питам. Интересно ми е, да. 30 април. Да, 30 април се явява ден на джаз, международен ден на джаза от едно известно време и по стечение на обстоятелствата и мой. Е, това ми е въпросът. Да. Това случайност ли е? Айде да, ми не. Вярваш ли случайности? Ами не, има някаква връзка между друго, колкото и невероятно да звучи, защото ми разказваше Емил Илиев, покойния Бог да го прости, собственика на джаз фестивала в Банско, че той дал идеята на, мисля, че на Бокова, или на някой от който имал думата имал връзка с Хърби Хенкок, когато са определили Световния ден на джаза, но съм далеч да мисля, че има някаква връзка с моя рожден ден, с Международния ден на джаза. Spreading the news, I'm leaving today, and I want to be a part. I've got a world on a string, sitting on the rainbow, got the string around my fingers. Филмова музика. Почнах да занимавам с филмова музика, да изследвам, да изучавам филмовата музика, да се опитвам да композирам в тая сфера. Както и с рисуване. Аз така от време на време рисувам в много редки периоди, но и когато имам някакво желание и вдъхновение да го наречем, и да, и обърнах се сериозно към рисуване. Аз правя рисунки, такива тип графични рисунки, нещо подобно. Как се грижиш за този глас? Не полагам особени грижи, да не кажа никакви. И как така? Ми не, защото аз съм разбрал, че когато полагаш много грижи за гласа си, както някой, така моего брата от другата сфера, от оперни певци, каквито познавам, слава Богу, много изтъкнати и талантливи хора, които са световни артисти, но не тях имах предвид други мои познати оперни певци, които си изнежват прекалено гласа и непрекъсто са с шалове, топли чайове, някаква такава поддръжка, да не говорим сурови яйца и така нататък. Най-малката настинка ги изважда от строя. Абсолютно. Един такъв прекалено гледан и отглеждан глас и пазен глас най-вече. Той става прекалено чуплив. Не е кален. Една моя приятелка от Ева Квартет, Даниела. Да. Тя беше казала: глас каза пази то, с който го няма. Да. Да. И да, той, нали, Шаляпин казва така на времето, като той е бил пушач, и са го питали: добре, да, цигарите не ви ли пречат на гласа? И той е казал: ми пречат му на този, който не може да пее. Който няма глас, не му пречат. Това и се оправдава, да. Как виждаш ти развитието на българската музика? Ти виждат много интересни, талантливи неща от различни изпълнители. Има хора, определено има хора с талант, които действат в различни направления. Най-важното е да разбереш всъщност основното си предназначение, да правиш това, което те бива най-много всъщност. Има и много такива, които не има място. Това ми е въпроса, защото има и такива, дето не има място там. Това е най-съблазнителната кариера. Музикалната кариера се прави най-лесно, нали? Най-бързо се пробива, тя е свързана с, нали, с медии най-различни. То е
аудиовизуално изкуство, така че най-лесно се печелят пари, нали? Ако се печелят въобще. Така че много хора имат в световен мащаб, имат мерак да бъдат певци, да бъдат и инструменталисти. Но там е по-трудно. Нали? При инструменталистите? При инструменталистите е по-трудно, защото трябва наистина да покажеш някакъв талант, някакви възможности. Ето сега да речем, има дефицит на инструменталисти. Аз, примерно, в България, нали, слава Богу, работя с най-добрите, но те се броят на пръсти. И пианисти, и контрабасисти, и барабанисти. Нали? Напоследък се разширява така този диапазон, слава Богу. Сега навлизат на повече такива млади хора, които са определено талантливи, но докато достигнеш до този етап да си, както е в Америка, например, да си така свободно продаваш се артист, колкото и комерциално да звучи, и да може всеки един да те ангажира и да изпълниш всяка една музика еднакво добре, всеки един жанр, това е вече привилегия на много малко хора. All the joy that love can bring, that I will be remembering. The shadow of your smile. Какво трябва да има един артист? Един музикант? Изпълнител, било то певец, било то инструменталист. Да, има талант най-вече. Да. Да, така. Таланта се дава свише, както интелекта, както и много други неща. Нали? Колкото иначе, ако нямаш талант, ако не си докоснат, няма как да се справиш, колкото и да работиш, колкото и да си трудолюбив. Нали? Не може да се работи по схема. Не. Това отношение. Няма как да стане. Как ще бъде от тук нататък след тази така наречена пандемия? Как ще се отрази това на музиката? Като цяло, как го виждаш ти? Айде да, кой знае. За сега се отразява зле. Да, изключително зле, защото наистина се прекъсва един етап. Ето при мене, да речем, при моето стечение на обстоятелства е неприятно това нещо, защото нали, се провалиха много изяви в България и в чужбина, които бяха така сериозни изяви, така обгърнати с много надежди, с много перспективи, но всяко зло за добро, слава Богу. Сега пък това изолиране ти даде възможност да си направиш равносметка, да много равносметки за много неща. И в преки и в преносния смисъл, защото то е живота ти е едно цяло, професията с личния живот са едно цяло, поне при мен. И си кореспондират. И искрено се надявам да е за добро и скоро време да приключат тези истории, за да може да се развиваме нормално, да работиме нормално. Само не знам как бих могъл да преживея всичките мечти без топлина, без радостта, без твоите очи. Няма първа обич, няма. Аз винаги се опитвам да опровергая и да кажа на хората тая фраза, която ни е харесва, музикантка ще ни храни. Мога да опровергай го това. Е било на времето. Нали? Още преди да има шоу бизнес. Защото сега не само храня ми, те са, нали, мои колеги, нали, световни мегазвезди, те са отдавна милионери. Естествено, нали, колкото и банално да звучи, не, това е най-важното, защото нали, парите те правят щастлив до един момент в материалния аспект, а иначе това, което наистина носи, това, което ти носи истинското щастие, това са духовните процеси, които текат в тебе и извън тебе, когато създаваш музика. Нали. Така че нали, шоу-бизнеса и за зло и за добро.
даде възможност нали, музиканта да храни. Не една, а няколко къщи. Нали, повече къщи, отколкото една, но пък от друга страна, нали, както едно така парите провалят, когато са в така в огромно количество, така провалят много творчески замисли. Така че човек трябва да внимава и да се пази от тези неща. И това духовното малко човечество изостава според мен, но това е една друга тема. Аз ти благодаря много, че ми беше на гости. Благодаря, че прие. Чувствах се много добре, да ме поне наполовина се чувствала толкова добре. И както казвам, не на всички, обаче на много хора, когато го почувствам, дано да си жив и здрав, защото Господ друго ти го е дал. Дай Боже да сме живи и здрави. Жив и здрав. Благодаря ти. Успех! И на тебе.